Wow. Welcome to the unbox therapy of me. Окей, това е първи анбоксинг от доста време насам. В повечето случаи нямам търпение да отворя кутията и да чекна определения гер, но днес реших така иначе правя този чалендж за 30 дни всеки ден по едно видео за Dowless Jam. Реших днес, защо просто да комбинирам малко неща и така, да го комбинирам с анбоксване на реалното устройство. Наложи се да си занеса Loopstation на ремонт и все пак чекнах дали имат този магазин наличност. Се казва, че има наличност Roland T8 от серията Aira Compact, Aisha, няма значение. И днеска се здобих с него. Той ще е нещо като комплимент към вече S1-ицата, която имам, която вчера така фичернах едно ambient видео. И without further ado, т.е. без да си казваме чао, без да продължаваме да говорим, нека да пристъпим към анбоксване. Значи тук има това налепенка, която не ми хареса точно как е залепена. Видим така дали може да се подпъхне, евентуално лекичко е така, цак. Нали? Хирургически, надявам се това да успеем да с минимален демидж върху кутията. Цак. Оп. Това беше така премахната тази лепенка. Изглежда, че останалите неща са окей, което значи, че може да пристъпнем към надявам се да удали камерата горе това. При отваряне. Отварям в момента, продължавам да отварям, нещо запъва. Запъва, не, продължава, отваря се, цак. Ето го къде е Aira. Ето къде е Aira. Днес им казах Aira Compact. Викам ми, къде е тази Aira? Няма, отвънка има вътре, в кутията. Защо Aira? Защото не знам. Така, ето част от плънката. Нали, това не е стилопор, нито стереопор. Някакъв фоум. Имаме си тук някакви неща, които read me first. Най-вероятно няма да го readна at all, което е си окей. Имаме си USB-C за захрана, което е супер. Имаме ли кабелче, нещо за MIDI? Не, само USB-C. Така, кутията изчезна. USB-C кабелът е важно нещо. Да видим дали е захранено. Ако не е захранено, ще го захраним малко. Ето го, сега, от друга страна. In its glory, I present to you Roland T8. Не искам никой да закълвам. Така. Включи се. We're in business. We're in the business. Така. Така, имаме си Mix Out. Така. Къде беше той нещо? Цак. Включваме го тук. Ето, то се събуди. Може би трябва да го натиснем все пак. AUX Mode. Така. Това е много хуконко, обаче много плямпа. Сега ще нацъкна до край, така че сега ще има писклив звук, който да индикира, че сме увеличили волюмето на мах. Може би. Да. Да видим какво ще стане като натиснем този бутон. Нищо. Волюма може би е на мин. Да. Имаме си звук. Very nice. And there you have it.
така ще направим цак. Яваме какво става като цъкаме. Snare drum. Имаше някакво видео, където това нещо може би. Защо не се чува? Така. Accent, Shift, Pattern Decay, Hand Clap. Play Mode, няма ли Play Mode? Разсък Mode. Искам някакъв разсък Mode. Би трябвало да има. Имаме Pattern. Имаме същия Pattern. Very nice. Very nice. Махаме Pattern. Искам да видя това. Не. Това явно мютва. Добре, не? Keyboard. Цак. Това е keyboard за бас, сега да видим. Така. Интересно ми е. Exit. Искам да мога, може би, да имаме патърн. Тук има ли нещо? Бе, пълно е с някакви неща. Цак, цак. Very nice. Pattern clear. Я да изстреляме този патърн, въпреки че готин. Да, имаме. Има ли корт, ако стане? Добре, при рекорд се случва това нещо. Така записва ли? Казват хората, very nice. Това 130 е темпото. Дали имам достатъчно бата.
сложим на 130. Така. И някакъв патърн ще изберем, да. Май нищо. Добре, нещо друго. Може волюмата да е минус. Да, това е. Какво ще влезе? Това мога да запиша. Това става 130. Видиме какъв е звука все пак. Малко ревърба. Alrighty then. Това са две Roland Aero Compact серия. Компактки, ролки, да. Може би ролки. Тази ще падна материята след малко. Това. Много се радвам от това нещо. Сигурно следващия път ще намеря начин как да ги плейвам тия неща без да записвам. Прямо сега искам да цъкам какъв е този саунд. Харесва ми саунд и не ми харесва. Значи трябва да мога да увратна и да видя. Но за момента това е всичко. Кажете харесва ли да има коментар. Чуди се дали бъде на български или английски. Беше основно на български. Вкарах няколко лафа на английски. Но съм сигурен, че най-вероятно няма да е много интересен за англоговорящата публика, която аз нямам. Затова за хората, които са останали тук, благодаря ви. Здрасти. И така, до нови срещи.